На общо събрание на прокурорите в зала Универсиада се избира нов член на Висшия съдебен съвет. Единственият кандидат за поста е Розалин Трендафилов, който е настоящ заместник окръжен прокурор на Хасково. За първи път изборът става по новия ред, залегнал в промените на закона за съдебната власт. С тях се урежда пряко участие на всеки магистрат, вместо провеждане на отделни делегатски събрания на съдиите и прокурорите. В събранието право да участват имат общо 1507 държавни обвинители. До новия избор се стигна, след като прокурор Камен Ситнилски беше уволнен и по-късно почина. Розалин Трендафилов посочи като основни приоритети в работата си по-добрата мотивация на магистратите и тяхното атестиране. Считам, че мога да дам своя принос при прилагането на новите наредби по атестирането и натовареността с оглед на правилното атестиране на магистратите. Новите правила следва така да бъдат увързани, че да създават мотивация, за израстване на тези магистрати, които в своят професионален опит, професионална работа дават качествени актове и проявяват стремеж за професионално развитие. В тази насока, считам, че ако новите правила за натурността се обвържат с тези по атестирането, ще се получи и пред ВСС, ще се представят многообразни профили на истинските възможности, професионални възможности на магистратите. Считам, че и мога да дам и своят принос по отношение на развитието и продължаване на развитието на приложението на принципа за случайно разпределение. Фактическият избор на Трендафилов за мястото ще се извърши следващата събота, като повечето от прокурорите са декларирали, че ще гласуват онлайн.